Днеска ще рисуваме Брейнрод. Strawberry Elephant. Най-рядкото. Дано се получи супер добре. Сега просто го очертаваме и после ще го отцветим. Просто ако са мръдни, спираме видеото и няма да го снимам, защото ще е много тъпо. Майко, премести се. А не. Ох, стреснах се, хора. О, не. Моментинка си, Джеса. Сайко. Се сънчуна, сайко. Добре. Майко! Не виждам. Psycho, why so serious? Майко! Хора, аз съм много тъп в рисуването. И знам, че имам шестици. Аз съм пети клас все пак. И много е. При мен е много трудно. Аз съм в момента го рисувам в моята къща. Но, кажете ми в коментарите, ако се е мръднало. Сега ще очертаем вътре в очите. Так. Ухото ще е малко трудно. Не, че ще е трудно, просто ако съм мръдни, защото аз съм много бърз. И обичам да рисувам бързо. И така ми стават много гадно. Хора, много ще се радвам, ако това има много показвания. Ако ми обичате, силно мой да има. Сега, хора, за малко ви оставаме така да се гледате Strawberry Elephant, за да си взема фломастрите и да рисуваме. Да го отцветиме, де. Ау! Хора, сега, ето така се получи. За сега без отцветено. Но аз ще ви оставя ето така, хора, и ще го отцвета и ще чакам да видите как се получи. Така. Се опитам да го нарисувам бързо, защото имам работа утре, днеска е. И затова го снимам това клипче супер бързо. Това ще е много кратко. А сега само го отцветявам и ви го показвам как се е получило. Само... Да. Вие там гледайте Strawberry Елефанта. И дано, ако има едно лайк поне това клипче, направо ще избухна. Поне и 10 показвания да има. Искам ги, или поне 20 и 100, защото на половина всичките ми видеа са над 20, дано да стане. Влезнах. Така, добре. Хора, продължаваме с ухото. Остава още малко, така че ще имате търпение. Само моите пишете в коментарите дали това е скучно или не е скучно, защото не знам. Ако е скучно, да спра да качвам такова клипче, защото утре ще качвам клипче на Six Seven. Как го рисувам. Така че, хора, моля ви. Да. Така. Еми, свърших с рисуването. Сега ще ви затъмна това. Хора, така се получи. Харесва ли ви Strawberry Elephant? Срещу нормалното строберито. Вижте, строберито и моето стробери.
Сега ще напишем отгоре Strawberry Elephant. Така. Съжалявам за снимката, не мога да я махна. Strawberry Elephant. И това беше от мен, хора, но утре очаквайте клипче на Six7 как го рисувам. Чао!